е била на много високо ниво. Именно на този връх ние вече повече от 10 години, всяка година 3 март, независимо какво е времето, се изкачваме на върха и отдаваме почет към загиналите за свободата на България. През всичките епохи и най-важното през освобождението ни от турско робство. Гости на нашия празник, а това е празник национален, това го знаете, но искам да ви кажа, че това е и празника на туристическо дружество до село Ягодина на 3 март. Гости на нашето тържество са Адисей Стоев, председател на Българския туристически съюз. Атанас Ципов, член на управителен съвет на Българския туристически съюз. И наши приятели от различни туристически дружества. Етрополе, от Варна, къде още? Нова Загора, Стара Загора не знам дали има. От Пловдив има. Троян. Ай, Троян има, добре. Пловдивски до Троян. Давам думата на Алексей Стоев за кратко приветствие по случай националния празник. Благодаря. След музиката на гайдите е много трудно да се говори на връх 3 март, защото това за всички нас е съкравен празник, който ще почитаме може би не само в следващите 100 години, ами докато има България. Може би този сняг, който изгазихме да дойдем на този съкравен връх, Свети Илия, ни показва при какви условия се воювали нашите деди на Шипка, за да воюват нашата свобода. Въпреки че сега не се стреляше, нямаше георгите на Сулейман Паша, нямаше го Бажи Бузука, все пак видяхме, че да се устояват твърдини и да се покоряват върхове не е лесно, дори и в мирна обстановка. Така че трябва да пазим завета на нашите деди. Добивайте свободата, ценете я. Да, давам думата на Снежана Кокунджиева, член на управителен съвет на туристическо дружество Родопея, за кратко приветствие. Скъпи ягодинци и гости на празника, уважаеми дами и господа, драги българи, днес ние провеждаме троен празник. 140 години от освобождението на България от турско робство, 123 години организиран туризъм в България и 16 години от основаването на туристическо дружество Родопея. Днес е свещена дата за всички нас, защото на този ден, преди 140 години, след 5 вековно османско робство, България възкръсва за нов живот. Една империя признава свободата на един малък, но корав народ. На 3 март 1878 година е подписан Сан-Стефанския мирен договор, с който отбелязваме края на една война. Тази война за нас, българите, е символ на успеха на националните борби, символ на мечтите, символ на новото национално самочувствие и достоинство. Тя е едно ново начало за нашия народ. На днешния ден, благодарение на хиляди знайни и незнайни герои, е поставено началото на онази трета България, на която историята ви отредила да се намира на кръстопътя между Запада и Изтока, между Европа и Азия. Там, където така сложно и съдбовно се преплитат интересите на великите сили. 3 март е доказателство за жертвите от Априлското въстание, че не са били на празни, че 15 000 доброволци, загинали сражавайки се в руско-турската освободителна война, са дали живота си в името на нещо свято, в името на свободна България. В колене почетем паметта на всички знайни и незнайни герои, дали живота си за нашата свобода. Мони Генчева за приветствие към вас с много отворение. Мони,
3 март е славен ден, празник скъп на свободата. Нека погледи сведем и да целунем знамената. Стари бойни знамена на хайдушките дружини. Водили са не една битка в робските години. Прили огнен дъх, път поемат знамената. Път към най-българския връх, свети Илия, връх на светината. Браво! Поет, турист, общественик, Александър Лянгов. Това е собствено стихотворение в случай този уважаеми гости, уважаеми жители на село Ягодина, днес сме се събрали ние, тук, на връх Свети Илия, да отпразнуваме 140-та година от освобождението на нашата мила родина. 3 март е велика дата. След 5 вековно робство дошла е свободата. Нашият народ вечно се гордее от боевете на Шипка, от плевенската епопея. Нашата родина мила, герои смели е родила. Левски, Ботев, Караджата, дали си живота да дойде свободата. За свободата на родината любима много построени паметници има. Те ни напомнят родината да си обичаме и българи да се наричаме. Дружеството Родопее работи с амбиция да празнуваме навръх Свети Илия, стана традиция. Дружеството направи голяма реформа, тук построи красивата платформа. От нея се виждат красотите на родината мила, снежния перин, красивата рила. С това се гордеят хората ни местни, с тези красоти станаме известни. Дружеството за селото много неща стори, празници организира и много събори. Мили хора, няма по-красива от нашата родина. Нека да живеем и работим тук, а не в пустата чужбина. Честит празник! Айде на хорото! Всички! Женчо! Женчо, зад тебе, зад тебе! Води ги, води ги! А, така! Come on, man!
бара магарине! Ай го посеял на опан! Ай! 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 Ай